първите ни пиеси там. Тя се нарича Да те чакам вечно мога аз. Толкова е далеч там, че човек усеща наистина носталгия да се върне. Тази пиеса, тази композиция за първи път я чуха тюлените и пингвините на Антарктида и сега вие за втори път я свирим и вие слушате. След пингвините и тюлените, вие чувате се.